Полимеризацията е процес, при който от структурни елементи, наречени мономери, се получават дълги вериги, наречени полимери. Полимерите могат да бъдат групирани спрямо различни критерии. Днес ще демонстрираме полимеризация на натриев алгинат. Ще са ни нужни натриев алгинат и калциев дихлорид. Започваме като направим 1% разтвор на натриев алгинат. Натриевият алгинат се използва в хранително-вкусовата промишленост като стабилизатор и сгъстител. За да се разтвори, ще е нужно продължително бъркане с нагряване. След като разтвор на натриев алгинат е готов, приготвяме разтвор на калциев дихлорид, като съотношението не е важно за нашия експеримент. Използваме калциев дихлорид, тъй като е лесно разтворим и съдържа калциеви иони. Защо ни трябват калциеви иони, ще говоря по-късно. Натриевият алгинат го разделих на две части, като ги отцветих с боя за храна. Време е да наблюдаваме полимеризацията. Полимеризацията настъпва моментално, като получилият се полимер не е особено еластичен, нито здрав, за разлика от други полимери, които използваме в бита. Това е структурата на натриевия алгинат. По време на експеримента натриевите иони биват заместени от калциеви иони. Всеки калциев ион може да се свърже с две карбоксилни групи, при което се образува напречна връзка. Така се получава полимерна верига, която е неразтворима и гелообразна. Търсейки приложение на полимера, който току-що получихме, попаднах на няколко изследвания. В първото се разглежда възможността да се използва като покритие за различни храни, като така намаля дехидратацията и засилва визията на продукта. В същото изследване е цитирано, че освен калциевите иони могат да се използват и други двувалентни катиони за полимеризация на натриев алгинат, но поради тяхната токсичност те не намират приложение. В следващото изследване се разглежда възможността получения от нас полимер да се използва като биоразградима ядлива опаковка за различни храни. Това са изображения на няколко образци.